Здравейте хора, аз съм FDGod, при мен тук е Pixel и днес ще играем Build Wars. Решихме да пробваме Classic Skyblock, мисля, и нищо не стана. И просто решихме на Build Wars да снимаме. Не. Какво става хора, аз съм Pixel и днес с мен е FDGod и ще играем още един Build Wars. Това ще е епизод номер 2, защото първият път аз снимах, да. И даже го качвам в момента, но по-късно ще проверя. Добре, е тук ако искаш. Добре, айде. И аз съм там. Между другото, на мен е малко кофти, защото се натъпкахме с бомбони. И за напред ще снимаме само с Pixel. Защото ако познавате нашите приятели. By the way, сервера, пак напомням, се казва Peak Network. IP-то ще е долу в описанието. На FDGod канала ще е долу в описанието. Да, и при мен ще е същото, само че на неговия канал ще... Аз паднах извън мапа. Събрахме се вече. Аз съм в тъмнината. Той има 20 секунди спокойно. Хора, за напред ще снимам само с Pixel или сам, защото казах, мисля. Добре, 10 секунди. И предпочитам повече с FDGod, защото като снимам сам, 2-3 клипа съм правил сам, но повтарям едно нещо 50 пъти. И просто всичките клипове сам не ми се получиха. Апартамент, бате, супер ще го направя. Добре, значи да. Бам. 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 Слабчета. Да, слаб, всъщност. Слаб. И глас. Окей. Започваме. Аз трите ги правят кварц, ако е апартамент. Аз ще го направя само едно купчене. А не цял блок, защото няма ми стигне времето със сигурност. А и пък, ако наближите една минута или там някъде и просто започва голямото връщане. Да. Така мога да го наречем. Затова ще гледам да го направя по-бързо. Така. Раз. Може да се наложи да не снимаме винаги в пиката, защото... Малко е бъгало. Да. Ето само на Build Wars де. На друго не съм виждал. Да, но има и други сервери, в които има също много яки работи. Така, това ако се чуете какво е диван. Що? Бам-бам. Бам-бам, ама при мен не е толкова лесно с това бам-бам. Точно за това ми се е. Бам-бамите няма. Тук няма мога да направя. Някой път ми се е бава мишката. Не знам, така като ми е. И почва да ми мига мишката. Не знам защо. Първият ми клип, ако се го гледали вече, е да Useless Web. Поне не го качих пръв де. Ето пак поша ми се бава мишката. Надявам се вие... Мисля, че вие виждате. Той да не вижда по-хубаво. Добре. Опа. Добре, така, телевизора. Хубавото е, че днес е понеделник и е почивен ден, също и утре. С това сме горе-долу радостни. Това не се получи нищо. При мен да не би да се получи. Масичката аз говоря. Иначе другото става. Тук времето много е притискащо един вид, така да кажем. Да. Тук просто е, докато направя тази предна част, това нещо, изгубих цялото време.
тук няма ми стигна време за покрив, иначе нека път ще направя подобна къща на тази и ще разберете защо правя ето тези така. Защото ще има уроци. Предполагам. Сега ще почне голямото връщане, приготви се. Трябва да си оправя с Build Wars. Друга ден поне не съм виждала аз така да прави. Да, и аз. В другите мини игрички тук. Side to side. Както виждате, нищо не направих с това цялото време. Между другото, ще може да снимем и на лига, след като си взема последната част от компютъра, защото къде видеокартата по-силно ще си взема. Защото мисля, че ще ми лаква, не знам защо. Да, като не съм пробвал да е. Но аз така мисля поне. Ой, да се кажеш прав. 33 секунди още не ме е върнал. Супер. Лего. Аз съм много назад. Така. Бам. Окей, на мен ми се получи яко. Не! Окей, това е моето. Нищо не направих. О, Не се влиза там. вау. Не влиза там. Там дам глуд. Защото кога успя за това време да направиш всичко? Нищо няма в честовете. Да. Яко. Така мисля да е. Извинявай, ма ти махнах 3 картинки. Да, видях да как боравиш там с така. Затова не се слагат картинки, да си знаеш. О, не, на мен ми спря снимането. Това му дам, окей. Сериозно е. Но нищо да е, ти си продължавай. Това му дам, окей, защото все пак е горе по-сполучливо от моето. Това по-скоро блок. Това пък какво е? Нищо. Бе така е. Пуп! И добре ли си? Хора, отдолу малко ще ми се вижда в работния плод, ама много малко. Обръщате внимание, другия клип няма да е така. Стига и този ден се прецака. Сега това какво е? Това нищо не е. Тая къща, брат. Уп. Not good. Да знаете, много сме така, милички в тази. Why no? Пс. By the way, ще кажа един по-лесен начин. Това е твоето, нали? Кишето, брат. Да, става. Добре, това е станало. Ще му дам окей. Да, извинете, че си оправяме така по време. Не, покрива, ако ми гледаш някои от по-напредналите клипове, ще разбереш, що е така. Може да има уроци, стига да викам. Това пък какво е? Бате, това му дам пулп. Списал, what? Пуп. Ще да направя, ама... Вижте колко сме мили, само как хубаво да раздаваме пуп и not good и Тук окей. има кран, човек. Нищо. Аз ще дам пикастики на този кран вместо това нещо. Да. Ако беше тук, ще се качи. О, аз съм на първо място. Аз съм на трето. Аз съм в класацията. Да. Нека махна на телевизора. Аз ще шпили картини. Нали? Окей. Хора, още малко ще продължи това видео. Още една игра? Не, мисля това да е, защото вече 9 минути. Знам, кратко е, но ще се старая да бъдат по-дълги за натам. Ела да финишнем, бе. Къде си? Ето ме, виж ме, виж. Ти Къде? при табелките ли си? Да. Уи. Да, видях как пана. Ела пак там, където започнахме. И... Да, знам, извинявайте, кратък клип. Няма да е много хубав, ще се чуят странични шумове, ще се опитвам да ги изолирам все повече и повече. И ще се старая все по-занапред, ще... Надявам се да потръгна тази работа, която се опитвам да направя. И това беше от мен. До скоро. Чао. Чао.